Здравейте, приятели! Днес ще правя ново видео за Турция. Вече е време и за някоя друга държава, и то е Турция. Факт номер 1. Първият факт е, че Турция има столица, която се казва Анкара. Вторият факт е, че Турция има по-големи градове от Анкара, като например Истанбул. Той всъщност аз го смятах за столица, когато бях малък. Обаче се научих, че Анкара е столицата. Запомнете мене. Анкара. Така, време е за факт номер 3. Мале, опалянка. Мале, колко бързо стигна факт номер 3. Така. Турция е хълмиста държава. Ако знаете, тя има доста такива хълмчета, даже и планинки. Обаче, най-големият и връх е по-малък от нашия български връх, който се казва Мусала. От мене Мусала се казва. И така. Време е за факт номер 4. Турция казва, че има остров, и то точно този остров е Кипър, и тя казва, че е негов. Ма не е вярно. Както ги казах в миналото видео за Кипър, то е разделено на няколко части този остров. И едната част е на Турция, другата е на Гърция. И казах ви също, че едната част много от хората не я знаят, но е на Великобритания. Тя си е много голяма работа е Великобритания. Не, наистина. Кавички. Точно. В линка долу в описанието ще ви излезе фактите за Кипър. Така, време е за факт номер 5. Фактите свършиха много бързо, това е ясно. Но сега е време за факт номер 5. И факт номер 5 е, че Турция е една от многото държави, която е постигнала толкова много терени, че дори е предвзела и няколко части от Африка. Тя е по-голяма от България сега. Ама не се е очаквало да е по-голяма в миналите времена. Например, България е създана и България е много по-стара и много по-могъща. 681 е България, а пак Турция 1200-та година. Сериозно, това е много голяма разлика между годините. 1200 минус 600. Пак 600. 600 години, или по-добре да кажа 500 години, са изминали в България, без да е съществувала Турция. И Гърция не е съществувала. Всички държави около България не са съществували. И така, линка долу в описанието също ще ви излезе едно от най-новите видеа за космоса. И сега ще ви кажем едно. Чао и до нови срещи!